Добър ден, вие сте на живо с нашето предаване по марка с канала Чинги Тайм. Сега ще покажем подготовка за посрещането на нашия гост Майл. Ами да не ги прекъсваме, те са малко съсредоточени върху своя танц. Хореографката е Гери, а пък тя също танцува и това е тя в розово, а пък това е нейната най-добра приятелка. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, това са тяхните движения за танца на 2, 3, посрещането на Майл. 6, 7, 8. След това Искате ли да учите да видим госпожа Николова какво прави със своите помощници? На 29 юли Вие свършите ли какво? Ами току-що свършихме първият етап от замесването на хляба. В момента той ще таса, след което отново ще го месим, премесваме, разточим и приготвим за печене. Така че заповядайте тогава. Добре, мерси.